6 златни сватби честваха днес жителите на добруджанското село Шуменци. Каква е тайната да преживееш 50 години с брачния си партньор, разказва репортерът ни Любомир Добрев. Те са обикновени трудови хора. Българи и турци, научили се през годините да живеят заедно и като общност и за 50 години семейен живот с един брачен партньор. За мен е красив този празник, защото 50 години да живееш с човек си е истински подвиг. И те днес ще подпишат свидетелство за търпимост, защото наистина е търпимост. На Запад казват преподписване на брачни обети или договори. Аз мисля, че в нашите условия това е най-точната дума – търпимост. 6 златни двойки минаха по бяла пътека, покрита с цветя сред радостните ръкопляскания на роднините си. Последваха тържествено подписване на юбилейния акт, специални плакети за случая, отново клетва за вярност пред свидетели, ръководена от екип на обредния дом в Тутракан. И, разбира се, горчиво. Може би си мислите, че преди такъв дълъг брак е имало една голяма любов. Не винаги е било така. Може би, защото ние не сме имали любов преди това. Ние се видяхме и за 10 минути се оженихме. Така стана. Така стана, да, никой не вярва. Ето живеем 50 години. Много от двойките в миналото са се женили при уредени бракове между родителите. Това да живееш с човек 50 години, с когото не си имал тръпката, не са пърхали пеперуди в стомаха ти, за мен е подвиг. Наистина, кое е най-важното, за да стигнеш златните брачни години? Да има разбирателство и отстъпване. Да се отстъпва един на друг, нали? Моята жена е необикновена. Тя е златно сътровище. И с такъв човек може да се живее не 50, и 100 години може да се живее. А скромните колажи от старите снимки показват просто, че 50 години са само миг. Но преди да си мигнал, е нужно да си отворил добре очите си за оня достоен човек до себе си, с който да ги преминеш. Забияйки новините от Силистра, аз съм Любомир Добрев.